Здравейте, приятели! Правим това кратко видео с идеята да ви покажем, че освен малкия процент на хората, които сменят своите масла на интервали между 20 и 30 хиляди км, там някъде има едни хора, които са по-големия процент от потребителите, но за тях никой не говори. Хора, които обичат своите автомобили и съответно се грижат за тях по най-добрия начин. Ето тук сме с един Golf 7 All Track. Прекрасно изпълнение. Човека иска да го запази такова в възможно най-дълъг период от време. Автомобилът е чисто нов. Производство 2017 година в края. Автомобилът в момента няма още 5000 км. Ето виждате сами, че на 4322 км. Идеята е в момента да се смени първо масло, горе-долу по 5000 км. Самата идея на това нещо е, съответно, мотора вече на тези километри се поразработи, всичките отлагания, които има, са свалени вътре в картера, така че може би сега е най-правилното време за един такъв ход, който пък от своя страна ще запази доброто състояние на мотора. Съответно, вече следващите интервали са през 10 000 км. Всичко това се прави с цел автомобила да е по-дълго време в състоянието, в което се намира към текущия момент. И разбира се, от любов към автомобила и съответно марката. Виждате прекрасен модел, прекрасен екземпляр. Стои много тежко на своето място и буквално е много достойна съвършена във всеки детайл. Народната кола отдавна не е това, което беше. Този клип е специално за хората, които си поддържат колите, които се грижат по най-добрия начин за тях, с оригинални части. И съответно се кефат да видят, че има и много други като тях, които правят буквално най-доброто нещо за автомобилите си. Ето тук се отидеме към частите. Виждате абсолютно всичко оригинално, така както са го предвидили от завода. Задължително пробката е пластмасова вече при тези модели. Задължително се заменя. Не се сменя, не се връща. Не се сменя гумичка, не се връща старата пробка. Сменя се задължително с чисто нова. Струва много малко пари. Това, което е важно да се знае, че съответно се сменя с оригинален инструмент, който е специализиран за тази пробка. Не се развива с минусова отверка, не се завива с същата такава, не се бърка с различни битове, защото това нещо след това тече. Стената между тук и тук вътре е много тънка и шанса да се пробие е огромен. Така че правете нещата по правилния начин. Надявам се това кратко видео да е било полезно за всички, които обичат да поддържат добре автомобилите си и се кефат на това. Ако ти е харесало, сподели го с приятелите си и остави своите коментари отдолу.
За нас това е от изключително голямо значение, за да знаем дали това, което правим, ти харесва и дали има смисъл да го правим за теб. Благодаря за отделеното време и до нови срещи, приятели!